Сандвичът. Да играем или да хапнем? Имам хубав сандвич, направен от мама. Имам хубав сандвич, направен от мама. Няма как да е по-хубав от моя. Ама защо трябваше той да идва? Стоеше сам вкъщи. Леле, защо ли е така? Добре, искам хубави спомени от този ден. Добре, време е за снимка! Искам да хапна сандвич. Казах, време за снимка. По местата и поза. Виктор, това не е смешно. Не прави така. Не е смешно. Все още не е. Ако ще разваляш снимките, поне бъди мъничко по-креативен. Ясно, да, разбрах. Явно правенето на снимки ще стане друг ден. Пат, не искаш ли да си на снимката? Вие нямате чувство за хумор. Не знаете кое е смешно. Разбира се, че знаем кое е. Така ли? Каква смехория сте направили скоро, а? Знаех си. Хеч не сте забавни. Може и да не сме, но ще те разбием на футбол. Ще му покажа кое е смешно. Но после, сега ще хапна. Хей, какво става, Пат? И ти ли искаш, лакомчо? Бляк! Това не е моят сандвич. Виктор, това ще е още една от неговите лоши шеги. Не съм забавна, а? Знаеш ли, Пат, ще разбере, че и аз също мога да правя номера. Аха, лют сандвич с супер люти чушки, моля. Пат, мислиш ли, че съм гадна? Не, нали? Все пак, неговият сандвич бе стар, а този е леко пикантен. Един супер сандвич за Виктор по тайна рецепта от Лола. Лола, качулко не спира да скача след топката. Направи нещо. Да, добре. Хайде, веднага. Добре, този е от Виктор, а този е с много лютите чушки. Лола, хайде! Малко помощ. О, сега идвам.
И сега време за пикник! Последният е развалено яйце! Това ще е вкусно! О, такова ще е! Чакай, но това е моят сандвич? Но как така? Никой не го е сменил. Значи, Виктор е невинен. Виктор! Не! Не яш сандвича! Спри! Спри какво? Щом съм гладен, аз ще ям. Ясно? Много по-вкусен е от твоя. Трябва му още малко горчица. Танк, искаш ли хапка? Танк! Танк! Какво правиш в копата? Гадно! Дано ти хареса, Виктор. Ха-ха! Много смешно! И аз така мисля.